Здравейте! 12 юли 2025. Карта за деня. Колективна карта за деня. Източникът. Две карти имаме. Изтощение. Девятка. И източникът. Само че източникът беше скрил девятката. Девятката е истина. Завършек. Завършване на нещо. Може би приключване на една фаза от живота ви и започване на нещо ново. А източника е светлината. Източникът е Създателя във вас, който иска да ви каже накъде, който се опитва да ви шепне, да се свържете с себе си. Най-лесният начин е в медитация или просто сред природата. Вижте, изтощение. Къде сте? В ума ли сте? Какво ви се върти в цялото съществуване? Обикновено, когато сме в изтощение, даваме нашата енергия на неща, които не са толкова важни. И източника идва, за да ни напомни, да ни заземи, да ни върне към нас и да ни каже: къде си? Това ти ли си? Това някой друг ли е? Кой искаш да бъдеш сега? Спри да даваш важност на неща, които те разсейват, които те отнемат от самият себе си. Изтощението идва по много различни начини. Не зная какво се случва във вашия живот, но изтощението е нещото, което няма как да бъдете истински. То просто ви разсейва. Къде са ви мислите? Къде са ви действията? На кого давате време, енергия и внимание? Върнете се към източника, помолете се, предпазете се и питайте: покажи ми, какво е нещото, което трябва да знам. Дай ми сила да мина през това, през което минавам. Облегчете се божествена светлина. И винаги се опитвайте да се свържете с истината в нас. Питайте: каква е моята истина днес? Къде искаш, Господи, да бъда? Как искаш да ти служа? И когато умът и това изтощение дойде, изключете тази глава. Пуснете се тук вътре, слушайте и ще бъдете водени. Прекрасен вълшебен ден!